След години непоносими болки и ходене по мъките, Диана Петкова от Страутенското село Палузово по препоръка на личен лекар започва лечение с кислород в Ямболският медицински център Топ Медик. Раната ми беше много зле. Ходих в Стара Загора на лъчетерапия. Обаче много зле се почувствах и не можах да издържа. И така, процедура след процедура, жената, ходеща години по мъките да търси лек, вече е почти излекувана. Има големи болки, обаче в момента нямам. Нали, такива болки, които са непоносими. И 7 пъти съм, сега ми 8-я път, който посещавам и се чувствам те по-добре. От какво се получи тази рана и колко време тя не заздравява? Ами тази рана се получи може би преди 15 години. То беше едно маничко питънце и не ме болеше нищо, обаче преди 2 години имаш като люспичка такова и тя падната с люспа и потека една кръв. И тогава отидах в Сливен, там ме оперираха и ме пратиха в Стара Загора. И колко време вече тази рана не заздравява? Ами, от много година. Значи това са 6 месеца. 6 месец без да заздравее. Не. И тук вече сте колко, казвате, 7-ма процедура за период от колко време? Ами, направих 2, 5, значи 7 пъти. Кога започнахте? Може би май месец накрая. Сега как? сме юни. Нали Да. така? И вече има видим ефект? Да. А болка имате ли? Не. Чувствате се добре и за това отново сте тук? Да. Пък иначе не може да спа. Как работи барокамерата и как спомага кислорода под високо налягане? Чуйте. Жената казва, че почти 6 месеца раната не заздравява. А сега? Не зараства, значи те се третират с антибиотици. Антибиотика е част от чревната микрофлора. Каквото и да е, антибиотик винаги има такова действие. За да се тушира това действие, се вземат пробиотици. Но барокамерата е този кислород, който се натрупва, той за анаеробните бактерии действа като антибиотик. Той ги унищожава и спомага, усилва действието на антибиотици. Тук факт е, имали сме и други клиенти с подобни рани, които стомахът им е разстроен от приемането на антибиотици. Още след първата камера този проблем изчезва. Нормализира се нещата. Кислород и налягането наистина прави чудеса. Топ Медик Ямбол, улица Търговска, 56.